Сега ще ти кажа нещо друго. Аз не съм завършил журналистика. Не знам. знам го, не знам дали го знаеш. знам. го, но зрителите не го знаят. Еми, не съм завършил. И, и... и аз влогърство не съм завършил. А, ама по-добър ли си като влогър? По-добър си. Защо? Защото не е нужно да завършиш това, че да бъдеш добър професионалист. С годините го осъзнах, че е точно така. А, винаги съм бил критик на класическото. Академично журналистическо образование. Съжалявам, извинявам се на факултета по журналистика, но винаги съм бил критик. Значи да влезеш в първи курс и да учиш коя година е издаден първият български вестник. Какво е имало на началната страница на вестник Български Орел? Мамо да е имало и. Е, Жоро, това е история Сега Хубаво е да се учи и това. Това ли е най-важното за комуникативността? Айде да отидем веднага пак на комуникативността. трябва да бъдеш е да ги... комуникатор. Трябва да. да можеш да общуваш. Трябва да бъдеш меди. Атор, каквато е думата, от която излиза медия. Ти си медиатор, ти си само посредника. И нарушения закон в това, че медиите днес не са медиатор, точно това ги превръщат в минуса, за който говорихме. И всъщност не знам дали в момента студентите по журналистика получават най-важното знание, защо го правят това нещо. Получават го, защото трябва да знаят коя година е издаден първия български вестник. Значи ето, получават най-важното знание. Аз не съм а... Google. Google си знае коя година е издаден, защо трябва аз да го знам това нещо. Не знам, аз имам по-различни разбирания. Трябва да те учат на, на отношение, на, на комуникация, на поведение, на морал, на други неща, а не на технически неща. Твоята школа, предполагаме, било а, дългото ти работене в радиото. В обществени медии. Значи, там, това, това е моят дефект. Ето сега, виж как си признавам нещо много важно според мен. Моя дефект е, че главно съм работил в обществени, национални, ако искаш ги наречи, държавни предприятия. В БНР да. и в БНТ. Имах един период, един единствен, в частна телевизия, но то, то е голямо предимство, защото това е точно класическото отиване на стария телевизионер на едно място, комерциално, което пропада с гръби трясък и той се връща обратно. Нали? Това е класическото пропадане. И това го имам. И такъв опит имах, който продължи. Ама точно три години. От 2007 до 2010 бях в една голяма частна телевизия. Това го помня от детството си, ама и забравих името. Еми, се тая. Да. В момента, да. Сет тая, в Което момента, е се тая. Който му се интересуваше, погледна. Да, не, не, не. тя. Про БГ се казваше, но да. в момента се казва BTV Action. Тоест, когато BTV групировката погълна. Нашата мила нещастна телевизия и я трансформира. ProBG стана btv Action. Тоест, тя съществува и до ден днешен, под друга форма. Така за BTV. Чакай да отворя още една скоба на много по-интересна тема. Кой е твоя въображаем противник? BTV или нова? Не знам как да, как да ти отговоря. С числа, с концепция. Или метафорично? За това се замислям как ти ти отговоря. Доколкото ти позволява а, гледам... позицията на телевизионен водеж в БНТ, да ми на, направиш дисекция, автентична и искрена, на двете частни телевизии. А... а и от друга страна, и на БНТ, разбира се. Ако може, през твоята гледна точка, да видим трите телевизии. С своите особености. Да, може би би било интересно това, което казваш. Сега да почна тогава едно от условията за, за хубав... За... За качество на телевизия и за това дали тя е гледана. Едно от условията е рейтинга. Тя трябва да има добър рейтинг. За това се бори всяка телевизия. От там идват парите. От хубавия рейтинг носи хубави пари. Но при Бенете не е на всяка Бенете... цена. Не, то първо не е разрешено по закон. В... И, и много искам да го обясним това, защото аудиторията... Интересно мисля... ли те? Веднага, веднага го обяснявам. Те не го знаят. Те не знаят, че БНТ има други функции. Веднага го казвам. Да, разбира се, че по закон има съвсем други функции. Тя е обществена, национална, независимо, казва се, доставчик на електронни услуги, която е независима, която е културен институт, информационно значим посредник и обществен оператор, какво още е обект на националната сигурност. И много други неща. И рейтинг не се гони на всяка цена. И поради това, че тя трябва да изпълни всичките тези неща, не гони рейтинг на всяка цена. Освен това, някога, през още в края на 90-те години, законодател е решил на 24 часа в програмата на телевизията да даде 12 минути реклама. Е решил на 24 часа. А е решил на частната телевизия да даде 12 минути на всеки час. А, стига! Сега, според теб, 12 минути на час... Също 12 минути на 24 часа едно и също ли е? Видимо, не Еми, видимо, не Но пък бе не. те получават бюджета. Е, това е аргумента. Дама, да, вие получавате. Винаги частните има едно сдружение на частните телевизии, оператори, телевизионни, които казват, да, ама ние искаме да получаваме пари на готово. Добре, изпълнете част от тези, направете предаване, бръзди, направете за селското стопанство. Направете предаване за скостопанските работници. Как се хранят биволи и прасета. Направете. Кой ще го гледа това? Кой ще ви гледа биволите по, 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 в предаването? Направете си бе. Братя и сестри, само напомням, че 52% от вас все още не са се абонирали за YouTube канала Чеф. Ще ви замоля да го направите. По простата причина, че по този начин ще помогнете на това, което създавам да достига до все повече хора в тази необятна YouTube алгоритъмска джунгла. Тя е много често и несправедлива спрямо качественото съдържание към каквото разбира се аз се стремя. Не претендирам, че правя, но поне се стремя. Сабскрайб, камбанка. Благодаря. Направете си предаване за народни песни и танци от uh, Самоковската и, музика. А, виж как знаеш много добре, yeah. как се казва предаването. Направете си иденашенската музика. И куп други предавания. Направете си uh, предаване за. Uh, жестомимичен, за, макар че напоследък виждам, че му казват жестов превод, не знам защо. По мое време, се казва: Всичко се опростява. Всичко се оп... Да, Дей 50-та, само с звуци, си говорят. <laughs> <laughs> и емотиконки, не? да, вече, вече света се промени, но. Аз си го знам жестомимичен превод. Направете си предаване такова за глухите. Предаване за хората с увреден слух. Направете такова предаване. Ще го видиш ли по нова телевизия, предаване за глухи. Ще видиш ли? Yeah. Да? Мисля, че няма да. <същит> no, no, no. Няма no, no, no. да It's доживееш no. да видиш такова предаване. Uh, както и да е, това са елементарни примери, но те са безкрайни, те са много, само заради това, че тази телевизия е длъжна да изпълни някакви вкусове. Има предаване за джаз, за народна музика, за класика. Искам да видя един симфоничен концерт от край до край по BTV. Искам да го видя. Симфоничен концерт. Много важна скоба още да отворя. Преди да продължиш с а, дисекцията на телевизиите. И, и до, Съп... стинахме до рейтинга. Още съпоставен... съм... да, да, не съм точно с рейтинга. Но много е важно това да го отбележим. Защото хем казваш за вкуса, хем казваш, че националната телевизия трябва да отразява всичко, което се случва в а, българското пространство. Защо тогава един специфичен жанр през тези години не си проправи път в националната телевизия. Музикалният жанр и културата, която идва с него. Поп-фолк. И плюс и минус, т.е. и жило и мет е този въпрос, който задаваш. Има логика на огромна, абсолютно резонен въпрос. Защо чалгата не се не намери място или очевидно не се толерира, очевидно я няма, т.е. въобще не говорим за толериране на този жанр, а за липсата му в ефир, след като трябва да има всичко. Скоро имаше едно изследване за музикалните вкусове на българите и излезе. О, какъв, каква музика слушате? Имаше едно проучване. Познай кое е на първо място. Е, същото, мога да същото е. Еми, същото е. Защо като е на първо място в България, няма предаване за Чалга? Резонен въпрос. Ами няма, защото. Много е... ми е интересно. Какво ще каже ли? Да. Защото има наднационално, конвенционално, не, не на схващането за чалката разбиране, че телевизията възпитава и че образова. И че функцията, която тя трябва да възпитава и образова, е по-голяма от а, жанровата а, диверсификация да. на чалката. И моментните музикални увлечения. Да. Сега, току-що си го измисли това нещо. Ако мислиш, че, че това е официална позиция на БНТ, не е. Убедително звуча. Току-що си го измисли, Но е много по-важно националната медия да образова, отколкото да развръщава с е, някакви жанрови различия. Сега, е, ако бъдем честни обаче, много рядко, понякога, леко, леко се прокрадва някаква лека челгика по телевизията. Прокрадва се лека и разбира се, тук телевизията става обекна. Как, как, как може вие, престъпници, мръсници, взимате данъци от тази държава? Защо го правите това нещо? Нали става веднага? След което обаче веднага се появяват, защото зрителите са, аз ти казах като на футболен, там са да, палачи, там да, да, да. е... Чака Само чакат да един да почне и почва другия, и почва да говори, а ти бе, а ти какво искаш бе, а ти тази е хиляда пъти помна от тебе тази певица или педикояс, или въобще не ги не знам кои са, но а такова <салива> направила, а ти кой си, че ще кажеш, а та, и нали започва една... Нали, угодия няма, това е, цялата работа е, че няма угодия, няма. Няма. Да се върна, ако искаш за рейтинга, защото да. в рейтинга формира, там имаме едно много така мое лично схващане за този рейтинг, защото разбира се, че не бива една телевизия да бъде подчинена изкуствено на числа. Питаш ме и, и всъщност тръгнахме от въпроса коя... да сравня трите телевизии и къде е виждам фронталната конкуренция. Къде е виждам? Да, да, да. В моя часови, да ти отговоря веднага, да не отклонявам да. въпроса. В моя часови диапазон, бия BTV с рейтинга си. Нова телевизия не мога да я бия. Тоест, по пазарен дял и по така наречения Шер, тоест, частта от аудиторията, която в този момент е пуснала е на частотата на нашата телевизия, е по-голяма от тази на BTV. И ние сме по-добре, като по-добре стоим. БНТ стои по-добре в този часови пояс, говоря. в този часови пояс. Да, има ли някакво числово измерение? Е, Това има, нищо не ми говори. Има числово измерение. Бройка хора, които евентуално го гледат. Има. Значи, 100 пиковете леди. на... повече, повече имам от 100 хиляди. Повече от 200 хиляди имам. Пиковете на пазарния дял на БНТ в събота и неделя сутрин са пиковете, са 25 а през лятото 29,9 беше, т.е. да кажем 30%. Това означава, че на 30% е една трета. Една трета от всички пуснати телевизори в този час гледат БНТ. А колко са те, вече не, не мога да кажа. Това е, отчита рейтинга, а пазарния дя отчита процента на гледащите телевизия. Това са различни неща, yes. защото сутрин не гледат толкова телевизия, колкото в 19 часа вечер. Тогава да. гледат повече. Да. Тогава нормално е да ти падне шера, но аудиторията е много по-голяма. Всеки гледа вечер телевизия. Разбрах. Да, не гледа, а пък в 3 часа през нощта, ако имаш, може да имаш, тогава пък ще те гледат супер малко хора. И тогава шера може да ти е висок. Тоест ти там, където можеш да повлияеш е пазарния дял. Точно така. Там трябва да дърпаш. Тоест ти, за да бъдеш конкурентен, гледаш пазарния дял. Тоест питаш. Колко от тия, които са си пуснали сутринта в 9.30, са се събудили са се измили очите и гледат телевизия, колко от тях тебе иска да те гледат? Братя и сестри, ако епизода с Жоро Любено ви е харесал и ви се е понравил, може да изгледате и този с Мартин Петрушев или пък с Еленко Ангелов. Бъдете здрави! Това прозвуча като Васил Бошков. Смисъл, Смисъл има! Чао!